Здравейте, хора, аз съм Анграбе и добро дошли в The Prismarine Lob с The DJ Rider. Кажи здрави. Да кажа халяло и на моя клип. Да, и той снима. Отидете в канала му, subscribe. Това е една карта, накратко да ви обясня. Карта, в която ще ни ще бъдем мишки, експериментни мишки. Абе, не ги лъжи. Ще нагледат как ще се излагаме. Като експериментни мишки. И като цяло е за двама човека е доста як. Нека видим за какво стана въпрос. Please read our rules. Okay, read me. Добре. Read the Prismarine Lab, an adventure, puzzle map for two players. You go down into you the deep. The... Чакай сега, колко? Чакайте, кой ще чете сега? Кой е по-добър по-английски? Не знам, аз не мога. Ама те са едни същи? Знам, че са едни същи, але просто го показвам на екрана. You go down into... Чакай малко сега. Да ги прочети, ще пробвам първи да... Така, слизаме надълбоко в морето с подводница. Трябва да намерим... И... Кво? Трябва да намерим... За да намерим скрит ресърч стейшн под водата. Чакай, бе! По нашия път. Давай, давай, провеждай. Както и да е, факов, правила. Трябва да играем на Adventure мод. На Adventure ли сме? Не, не сме. Не знам. Направим на Adventure. Game Mode 2. Направим на Adventure после. Призмарин, кристалите са скрити съкровища. Да. Ако стената е с някакъв цвят, дадения човек да, точно така. Крафтинг is not allowed. Там. Цъкни е. Виждаш ли крафтинга си? Не. Добре. Не виждам го, по принципа. Ма е скрит. Да. Изобранен. Поне разбрахме, че... Plain easy, not peaceful. На изи сме. Добре. Plain easy. Сървърът би трябвало да е на изи. Да, на изи, аз видях. Какво? Some went wrong. It's necessary to die. What? Ако нещо съм предсака, е да. Компетибъл 1.8, така. 1.8, командни блокове. Тук е са усъмних дали сървъра е пуснат с командни блокове. Между другото, знаеш, че можеш да не е. Най-вероятно не. Всъщност ще проверна бързо. Окей, давай. Сървърс. Нормал. Трябва да е Common Block Output, мисля, че. Nice YouTubers. Арде? Цъкни контролер за по-бързо намиране, бе. Enable, значи Common Block Enable. Добре, значи сме с... Продължаваме. Press to play. Окей. Почваме ли? Чакай, трябва да изключим облаците. Аз съм ги изключил. И моите съм ги изключил. GUI to normal. Нормал е. А колко ченка казват? Секунда. Те ни апдейтнаха мода, окей. В подводница сме гледали го стал тук са. В подводница сме. Чакай, ние го разгледахме цялото. Стой. DR, трябва да сме двама човека. Да, бе. Има 30 стаи. 30 стаи? Да, препоръчан текчър пак е тоя. Направено тоя. Ние играем с дефолта, защото сме сакати. Do not upload publish anywhere. Да. Окей, това го разбрахме. Това е... Дрън. Добре, дай да почваме, защото почнахме. Окей. Да map is дрън, да. Добре. Айди! Да, така, сега. В това сме, субмарина, подводницата. Ако мозък че тук ще бъде добре. Така. О! Потъваме. Гмуркаме се малко. О! Автоматизация. О! Вау! И водата пада. О! Водата е променена. Да, малко. О! Ето го първия пъзел. Май това е първия пъзел. Не вярвам, че да е пъзел. Да, пъзел е. Така. Румено. Румено, добре. Тук си избираме кой си. Аз искам да съм оранжев, защото ми е любимият цвят. Окей, съгласен? Не, ама как? Естествено, че съгласен. Значи аз мога да стоя до оранжева само... Чакай, отвори ми нещо. Не, стъпи го. Отвори чест. О, има два ливера. Може се поставя на блок оф голд. Имаш ли блок оф голд? Тук има, чакай. Има блок оф голд. Отвори нещо, виж там честове. Да, левера, разей ги двата. Добре, другото не мога отворя. Ако имаш блок оф голд, го цъкни. Постави ливера там. Долу нямаш ли? Не. Чакай, отвори ми тук пътя. Скачам.
Окей, окей. Много интересен мап за момента. Нещо подобно на Пазар Пас, който играхме с Митко Бомбата. Опа, мис клик. Трябваше да се отворя видео сетинг. Добре, да. О, къде? Кво направи? Здрави, да я падам като ретард, защото... Кво правим сега? Намаля малко чунковете. Кво правим сега? На 16. Трябва да се качу още напред. Давай, давай, давай. Ама ти цъкна ли го? Да. Шо, ми, той тук не се... Еми, промене. Нещо трябва да го направим. Чакай да скоча в водата. А. Това е за окраса просто. Очевидно. Ми... Кво имаш пред тебе? Я чакай. А, я влезал в водата. Трябва, тук може да се трейдваме неща. Еми, аз не мога влея. What? Can you place a block of gold? Ха, странно. Тук има диамант. Ами... Тук има две човече. А вътре във водата, я влезал в водата. А, отворил ми се и другия чест. О, мага, за дъра къпа. Кво има там? А, имах призмарин, то беше бонус. А, мога да сложа на блок от емералта. Добре, давай. Значи трябва да се отвори сега другия чест на мене. Не. Не. Отваряме са джъмпа, давай, давай. Цъкай го. А, трябва да мина бърз, давай, цъкай. А, така. Добре, супер, мина го. Го yes. И какво правим сега? Ами, сложих левера и го цъкнах. Ами, аз съм тук. Не знам какво се отворило. А, честа, другия. Окей, отивам да го взема. А, призмарин и бутон. Звуци, имам, чакай, взех призмарин и бутон. Аз имам звуци. Цъкни го там. Къде трябва го... Къде трябва го сложа този бутон, бе? Оу! А! Ами другия бутон трябва ми цъкнеш, първо да скочиш там. Ами, аз давай. Нямам как да си го цъкна. Трябва да се катеря пак. Давай. А, окей, така. Давай. Чакай. Да, найс. Аз съм про на паркура. Само ли съм ми сега? Да, по принцип. Да. Ама хубаво е да ме учита спейса. Професионалист. Не, ще е хубаво наистина да ме учита спейса. Аре бе. Ще е хубаво да ме учита спейса. Давай, спейс ти е виновен. Браво! Чакай, давай. Не! О, успях, майко, хакс. Чакай. Чакай под контрол. Добре. Цъкна. А, падна нещо, във водата. Имаш редстоун торч. Да, падна при мене. Редстоун торч. Предполагам да падам. Къде мога оставиш това? Я влез, в водата имаш нещо жълто. Block of diamond. Не, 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 чакай, тук има. Готово. О, отвори се вратата. Не. А, при мене не се отвори. А, да, е при мене. Имаш нещо във водата, я влез във водата. Кво имаш там? Нямам нищо във водата. И аз. Абсолютно нищо, празничко е. Ами, кво правим сега? О, нещо. Отварят ми се често. Не, отключвам те често. Да. Ами... Сложи го на блок оф даймонта и какво стана? А как точно го сложи, бе, аз? Как точно сложи? Абе, тука има нещо отворено, бе. Ами, влез вътре? Къде падна, бе? Има чест. Кво има? Redstone torch. А? Май трябва да оградиш от всяка страна даймонд блок. Тука има още един даймонд блок. Добре, слагай. А, отвори се вратата. Румено излиза, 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 излиза. Окей, перфектно. Минахме първия таковата. Само за 8 минути. Всичко е по контрол. Рум 2. Да се разменим? Не, не, не. Аз съм си оранжев винаги. Това е любимец. Не са го направили винаги да си оранжев. Не е вярно. Винаги си го направили. А, имам два бутона. Як са? На емералди мога да се слагат. Да. И аз мога. Я, какво стана? Рабит. Кво стана? Кво прави това бутон? Активирал се някакъв попарен кур напред. А. Паркурч. Фак. А, ще да паднеш във водата, умираш. Дап. От магия. А, аз съм долу, ама не знам какво да направя. А, тук имам един... А. И кво? Това ли беше? Оу. Оттам пада нещо и трябва да дойде тука. Или не? Това не мога отвора. Я цъкай там, слагай бутончето и цъкай. Може би, може би трябва да го цъкнем едновременно. Я, едно, две, три, цъкай. А, аз прочух някакъв... Цък... Такова, някакъв... Добре, цъкни го.
На три. Едно, две, три. Не, нищо не запуска. Трябва да пусне нещо от диспенсерите. Значи, съм убил. Ха. Аллах Акбар. Явим се. Тук няма нищо. А какво? Оооо, трябва сме бързи! Омага, да, пускай редстоун торч, чакай! Трябва съм много бърз, трябва съм по-бърз от вятъра. Фак. Найс. Чакай. Разбрах. Чакай, трябва да цъкнеш бутона и бързо да бързаш. Чакай, аз всъщност мога учи. Фак. Стига де. Да, разбрах как мога да направя това нещо. Окей. Мхм, така. Бързо, там, бързо. Ама ти трябва да го цъкнеш бутона и тогава си там. Ама аз го цъкнах. О, там съм. И какво стана сега? Аре, дай ми го. Нищо. А, мога да отворя диспенсера сега. О, дропна го, взех го. Много добър. А, и при мен е дошъл. А! Найс. Па сега само убий, ще го изгуби. И какво правим сега? Ами... А, тук има редстоун блокче. А, мен се отвори. Слага се на диамант. Аз отворих твоя. Ти отвори моя. Да. Не, не отваря. Тя какво стана сега? Имаме, че за какво са ми тя неща? Че видно за нещо интересно. Здрави дай. О! I don't like this. Какво правим тук сега? Има пържер плейте. Същам как ще каже кабум след малко. Не, няма такива неща. Не, това за окрас. Е, влем тук. О! Дей презмарин кристалс. Тук има нещо. О, шит! Капани. Найс. А! Чакай, явно аз слизам тук. Чакай. Има капани. Трябва да внимаваме. Като има трапет, често е очевидно. Да, знам. Аз твърдих един дребе, че изтълху почина ми се завива свят. А, тук имам... Ако мога правя това? Имам данделен и yellow. Какао бинс. Аз имам... Лай... Блу... Дай... А. И какао бинс. А! И какво трябва да правя? Сега аз умирам така. Че вино при мене няма нищо и поне аз не виждам нищо. Аз имам три цвята. Оранжево, кафяво и синьо. Остава. Ява при мене за малко, моля. Окей. Okay. Чекай. Ява при мене за малко. Идвам. Ява. Я отвори е тоя чесет. Виж какво намерих. Какво намери? Аз имам яло такова. Никаква идея. А, виж, отвори тоя чест. Тоя тук. А, да, чакай, отвори го. Стой. А, ливър, Book of Gold, добре. А, я го затвори. Затвори. А, пинг дай, призмарин. Фак. Добре, о, фак. Е, как да излезе сега? Трябва да ми отвориш. Задължително. Да, очевидно. Добре, а, имам ливър, който... Ела сега, она съм. Няма, при мен можеш да постави ливър на място. А, тук има да слизаме надолу, я. Ела? Я, отвори този част. Кой? Не слизай долу, ела горе. Идвам. Отвори да. Той трапет, който и мисля, че отвори той. Да, отваря. Кво има? Ливър? Призмарин и K3. Ключ 3. И аз лез надолу? Да, долу е големия пъзел. Ууу, шит, сън! Ей, тук в етея честове намерих. Ааа, май разбирам, какво трябва да правим? Тия, пинг дай, пинг, в смисъл, дайловете. Ехе, ще кикна, няма да кикна, всичко е наред. Така, дайловете са това нещо. Ела с мен за малко. И всъщност няма смисъл, аз си го направя сам. Той има, тук е един голд блок, който трябва да поставя. Ето тук, ап. Нещо стана ли? А? Абе? Райдере? Ало? Връзката прекъсна? Не, боже, мютнал съм, защото трябваш да заглуша забързо и... А, окей. Името е останало в Дискорда, ама не и в OBS. Бре, еми, цъкам ли нещо? В смисъл, цъкнах ръчка току-що. Единственото пише Wall Remove.
Стената е премахната. Така ли? Къде го пише това? На екрана ми го изписва на мене. Оу, стена. Това е странно. Я да слием и аз долу. Я ми дай всички бои, да правим нещо. А, че. Аз си ги намерих. Къде? Тук ли? Долу ли са? А, они мой. О, има бутони. Не чакай, нещо трябва да направим. Нещо със сигурност трябва да направим, я. Очевидно не е тук. Трябва да пуснем. Тея бутони. Тия бутони как пускат пистаните. Той е такова, да, трябва да пусне нещо, което трябва да падне надолу. Предполагам сент. Как обаче ще пусне? Аз имам и този ключ 3, който ключ 3 не знам кога да го правим. Какво пише? Няма го дробни. K3. Дробни го. Blazerot. Той то. Ти какво имаш в тебе? K3. Имам пинг дай и йоу, данделен йоу. Я, служи всички бои тука. Тука беше... Как му се бъгна честа? И примерно. А, има bone meal. А, то нарочно е бъгна така честа. Това имаше един бъг в Minecraft, да го правят така. А, да ти кажа, той са... А, тук какво намерих, знаеш ли? Абе, аз ключа бъгнах, сложих вътре и той отвори честа, тъй големия. Ключа е при мене. Я го сложи вътре в честа? Не. Добре, а как са глична честа? Ами, той е глична по принцип. Малко, като сложиш айтъм в него и глиш. А, тук какво намери? Я ме кажи. Ами, едното... Тук към при мене. Какво намери? Два цвята бяха там, единият цвят беше тук, може би калфар беше тук, другите две бяха тук, нещо такова. Ева. Окей, три. Добре, то окей. Вау, ти е пъзел. Извади още един ключ. Какво? О, да. Окей, едно. Беше се спаунала и тука. What the fuck? Ключ едно, добре ако. Ключ едно и две. И три имаме. Две ни трябва. Ява да видим за две. Може би знам къде е. Ява тука при големия чест. Ти взели цветовете от него? Да, всичките. А, защото... Абе, тия pressure plate тука трябва да правят нещо. Сигурен съм. Ама не, ако... Дропна айтъм. Странна работа. Май трябва да дропнем айтъм на него. Да, натискът са. Да, да, ама. Май всички трябва да ги активираме. Ма не може да е така. Няма как да е с всички. Не може да е. Дай ги нещата. Че е да по... Не, дай си на ключовете. Аз си намерих ключовете. Ето ги. Връщи ги тези, аз си искам ключовете. Всяко ми трябва за нещо ще кажа. Хубаво. Ти държи цветовете, да. Ключар долен. Естествено. Какво правим сега тук? Смисъл... Я изчакай. Виж, тук долу има ръчка. Какво прави тая ръчка, не знам. Ела. Абе, ключове! Я ми ги дай. Защо? Виж, тук долу мога ги отвориш това. Сигурен съм. Заключени са честовете. Да. Какво има вътре? Чест... тук имаш червено в първата. Добре. Окей, аз събирам. Да, другото? И тук е най-вероятно трети. Не. Не, чест лок. Не. Чест лок. Чест лок. А тук? Другото. Не. Чест лок. Някъде другото имаше заключен чест също. И го ключ две. А! Ключ едно отключих третия. Ми супер. Пази се, че леко пречи. Дай. Да. Маджента. Добре. Имаме всички цветове. Окей, и ела сега. Ела тук. Пърпъл. Ела тук. Ела бе! Още цветове извадих, още два цвета извадих. Не бе, ела тука бе! Къде и тука и там има честове заключени. Не бе, не бързай! Омага. А, ето е готово. Влизаш ли? Да, вътре съм. Но и какво има? Заключени ли са? Еми, те честовете са затворени отгоре. Оу, окей. Добре, излизай. Да. Давай. Не, аз пробвам да го глична, няма нищо в него. Няма. Това е капан. Жал. Добре, дай ми и другите две цветове, дето мери. А, кои тука ги наредим? Да, ама не са всичките. Каква форма? Не, чакай, стой. Колко са тука? Пробвай ги. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 16. 16, точно така. Еми, колко имам аз? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аз имам ключ 1, 2, 3. Още 6 ми трябва. Ами, да има заключени честове някъде тука.
Тук е долу да не се е спомнило нещо. Не, не може да се спомня. Я чакай малко. Май няма. Колко? Я дай ключовете. Я тук. Идвам. Секунда. Ма никакъв шанс, те не стигат. Не, няма как да е толкова. А, ела тук на, в твоята страна, дето беше влезал от... Стой. Отляво. Стой, де. Стоя, стоя. Има някаква ръчка, която не знам какво прави. Че събирам нещата да видя дали има нещо. Okay. Не, няма нищо. Май събрах всичко. Не, не съм. Едно пропускам. А, ето го. Добре. Поправим тук сега. Аз ще отворя това чест, ще отиде напред и влез. Добре. И какво? Кои са ти заключени и кои са отключени? Първия, третия, четвъртия и петията са заключени. Втория е отключен и, четвъртия, точно така да. Сега пак нищо не става, нали? Да. Едно и също. Абе, тая ръчка трябва да прави нещо тук долу, бе. Я не, не, не. Еми, ела, дай да вляза аз там при нея честове. Ми, да, цъкни го, цъкни я, цъкни я. Ела тук долу. Тук, виж, има ръчка. Тая ръчка не знам какво прави. Ела, ся, стой, цъкни я. Wall remove. Стената е премахната. Ах! Я отвори. Къде ти го пише това, бе? На екрана ми го изписва, по средата на екрана. Wall remove. При мен е това... Някаква стена е махната. Сега изписа ли ти го? Да. Я изчакай. Я цъкни пак. Отиди го цъкни. Аз ще гледам кой се отваря. Хубо. Wall remove. Добре. А, няма тук нищо. Не, цъкни я пак. Затвори го. А, я пак цъкни. Пак ли сега е активна сега е. Уу, да, мух. И къде има стена, бе? Добре, ела, имам някаква идея, която може да тестваме. Добре. Преди края, защото мисля, че вече припустваме да достатъчно дълъг. Ми... Остаса. Каква идея имаш? Отвори тоя чест. Да вляза в стената. Сега отиди... А, виж. Какво? Мисля, в момента честовете са отворени. Всички те, които бяха заключени. Да. What? Извадих бяло. What? Извадих сиво. Извадих зелено. Ами да, както се знаех, всичко трябва да го направим в такова. Ясно. Окей, пускай ги. Това беше интересно. Тук има още няколко. Плюс и ние трябва да влием предполагам. Да, точно така, точно така, да, да, да. Слагай тук ключовете. Ключовете. И тук. Падна ли вътре? Да. И влизай ти тук. Другото. А, чакай, че ето, взех. Отвори са. Опа, what? Чакай, какво? Я стъпи. Отвори са, влизай. Опс. Помощ? Аз останах вътре. Какво стана? Окей, гайс, тиша. Ами чакай, не, имам още едно, чакай, чакай, чакай. Аз съм тъп, забравих една такова да сложа. А, да. Абе, тихо. GG, про. Еми, GG, сега трябва да... Аз съм стъкнат. Ти се нолизе? Нищо не... В инвентара ми няма абсолютно нищо. Дай при мен... Ама всички са готови, защо не става? Нямам идея. Чакай, какво? А, о, ама ти може да минеш от друга страна? Мога да продължа само напред, защото се затвори във вратата. Давай, продължавай. Рум 4. Окей, окей, окей. Значи, това ще е за епизода. Мисля, че не трябва да остана тук. Ще видиме. Да. Но като да. Надявам се клипът е харесал. Ако така не забравяйте, оставяйте един лайк, да посетите канала на DJ Rider, линк в описанието. Чао, чао и следващия клип.